Да, мисля, че в 2000-та година след Олимпиадата в Сидни имаше такава идея да се реализира. Сега обаче трябва да насочим внимание към тази серия. Това на вашите екрани е Румяна Нейкова, която ще се състезава в втори коридор. В първи е кубинката Мария Гонзалес. В трети Рика Гейзер от Южна Африка и в четвърти малайзийката Зинлат Шве, непознато име за нас. Нейкова определено е фаворит в тази серия. Надяваме се Румяна да издържи, тъй като научихме, че вчера след тренировката е получила някаква контузия в кръста и до днес лекарите се опитват да я възстановят, за да може да изкара добре тази квалификационна серия. И остава в първите метри. Но мисля, че Руми промени начина на тактиката по време на състезание. Преди се опитваше да излезе напред, да вземе водачеството, което да задържи до края. Сега като че ли по-равномерно, с по-равномерно стремко отръгва от началото, което се опитва да поддържа до края. И накрая се наложи. Атакува с спринт. Виждаме, че усили темпото. Тя няма да ги остави. Просто това е първото пробно побягване, както и останалите правят подобно нещо. Предполагам, че и се пази сега заради травмата в кръста. Не иска да тръгне рязко, за да не усложни ситуацията. Сега вече трите са на едно ниво приблизително. Ето тя вече като се ли излиза. Да, дори първата контрола фиксира нейното водачество. Втора е кубинката Гонзалес, на трето място и Южна Африканката Гейзер. Не знам дали забелязвате колездачите от по пътя, който е около целия гребен канал. Това са обикновено треньорите на състезателите и съм сигурна, че нейните треньори съпруг в момента е там някъде и дава напътствия. Много пъти след края на състезание треньорите нямат глас, за да могат да преодолеят с викане разстоянието. Да бъде чути от състезателите. Аз мисля, че отсреща поездачество с черната фланелка е силен. И аз мисля, че той на мен така не се вижда, въпреки че е трудно да се види в това разстояние, но просто Руми просто си гребе нейното гребане в момента. Той дава и наставление. Се движи на линия с нея. Но Румяна Нейкова вече на трупа аванс. Тежки години изкара Румяна с много травми, с алергии, но на това, което аз разчитам, че тя и преди го имала такива проблеми и накрая резултатът е бил блестящ. Така се получи 2003-та, когато стана световна шампионка. Да се надяваме, че тази година ще изтръгне, тя има да си връща. Румяна Нейкова винаги е показвала, че е боец, че е състезател, който има най-високи цели в спорта, преодолява всякакви неудобства и продължава напред да гони своите цели, както и в момента. Тя го доказа най-вече миналата година, когато спечели сребърният медал на световното първенство след завръщане от майчинство и
Беше и трудно, говорили сме си често, първите месеци е било много трудно да се възстанови и да върне пак същия ритъм и същото усещане за състезание. Но направи невероятно пробягване на финала в Мюнхен миналата година и остана само на секунда и много малко след Харсен. Руби просто ги отнася в момента. Надявам се да спази традицията и миналата година да се обърне класирането за тази година и да бъде обратно. Но ще изгледаме. Да, ще изгледаме. Цялото състезание ще проследим нейните гонки и надявам се накрая да се радваме заедно с нея. Все пак нека да припомним на зрителите, че има да се връща наистина от 2000-та година, когато на финала на фото финиш Съдийската комисия отреди второто място. До ден днешен останаха съмненията дали е така или не. Но сега Румяна Некова на тези Олимпийски игри има възможност да покаже дали са били прави или не. Камерите естествено следят нейното гребане. Тя вече е с много голяма предина пред останалите. Борбата тук ще е за второто и третото място. Въпреки че още от началото специално аз не видях никъде на екрана малайзийската състезателка. Може да е много назад, вече е застанала. Да, вероятно е много назад, защото и ние тук от коментаторския пулт не виждаме цялата дистанция. Това, което има, което се въведе също от игрите в Сидни, е тази квотната система, при която трябва да се спечелят определени квоти, за да имат добият състезател право да участват на Олимпийски игри. И така останаха много силни състезатели от Европа извън игрите. Състезанието за квалификация на игрите в Европа е много по-силно и много по-конкурентно от това, което става в другите континенти, като Централна и Южна Америка, Африка, Азия. И затова на тези състезания на Олимпийски игри виждаме голяма разлика, поне в първите серии, между водачите и последните състезатели. Имахме и даже и такъв случай. Състезател от Камерун, който по всяка вероятност не е много опитен и помоли да участва на нашите предварителни пробни състезания, неофициални, които ги правим за резервните състезатели, за да пробяга дистанция, да види как става изобщо това. Нека да кажем, че има три специални квалификации. Тоест, първата квалификация за Олимпийски игри е световното първенство от предходната година. Има три специални квалификации за трите зони Африка, Азия и Латинска Америка, където все още се развива този спорт. И една специална квалификационна регата в Европа, открита за всички национални олимпийски комитети, които не влизат в тези три зони. Румяна Нейкова завърши първа състезанието, което всички знаехме и виждахме, така че тя се класира за четвърт финалите на това състезание. Втора е кубинката Гонзалес, на трето място е южноафриканката Гейзер, която това са трите състезателки, които преминават в фаза четвърт финали. Нека и още нека няколко любопитни факти да кажем на нашите зрители. Знаем, че в тази дисциплина